Здравейте! Аз съм доктор Шенай Кесим. Родена съм в България през 1978 година. Цялото си образование, включително и медицинското си образование, завърших в България и през 2002 година реших да поема към пътя на светлината в незрещите очи. С тази цел пристигнах в Анкара и специализирах очни болести. До ден днешен работя като специалист по офталмология. Занимавам се предимно с лазерна корекция за премахване на очила, поставяне на така наречените умни лещи, мултифокални лещи, оперативно премахване на старческо перде и катаракта и не на последно място, най-любимите ми операции са естетичните операции на очните клепачи. В момента работя в центъра Dünya Göz Çorlu, който се намира близо до Одрин. Тук имаме последната модерна технология, с която целим да поставим най-точната и вярна диагноза за всеки пациент. И по този начин поемаме към по-нататъчния процес на лечение. Имаме най-последната и модерна технология, защото пациентите ни се доверяват с най-ценното си, с тяхното зрение. И нашата цел е да подобрим тяхното зрение, защото всяко око си има своята история и всяко око е прозорец към света. И искам да завърша с мотото на Dünya Göz, което като превод на български е "Светът се заслужава да бъде видян". Или това много ми напомня на българската поговорка "Очите са прозорец към света". Приятен ден!